Здравейте, аз съм Deadpool 231 и днес ще играем Subway Surfers. Просто е така, че е тъпо някакво да направя клипче. Реших да направя клипче на геймплей на Subway Surfers. Просто защото самата игра ме кефи. Готина си играта. Та само заради това направих. Ще направя геймклип сега. Колкото да не ми е толкова тъпо, защото сега ми е много тъпо, нищо не дават по телевизията, ни мачове, ни нещо. Европейско първенство в момента не ми се играе, защото преди малко свърших с световното. Ми омръзна на PES. На FIFA не ми се прави, въобще футбол не ми се цъка. И нямаше какво да цъкам и реших Subway Surfers да направя едно геймклипче, колкото да си кефа. Като циганче. Та, в този клип няма нищо да ви казвам. Няма нищо и много интересно. Само преди 5 минути направих клип на финала. Ами се цъка на нещо, не ми се свири. Та, кажете, моля ви ми пишете в коментарите на какво да правя клипче, защото ми е много тъпо. Освен на европейското първенство и още нещо да правя. Не някакъв геймплей, да почна да се оцеляване на Майнкрафт. Кажете, пишете и ще направя каквото ми кажете. Нали, геймплей, ако ми кажете съмет на 7 етаж, няма го направя. Разбира се. Тъй, че очаквам да ми напишете някакви коментари към някакъв геймплей, някаква игра, освен европейското. Някой е по-така интересен, може да, ако може да трябва, ще се сваля. Аз имам много игрите, когато и да ми кажете, може би ще я имам, но все пак ми кажете на какво и ще направя. Ако може да не е на футбол, защото или нещо по-интересно на футбол, защото нали, ще правя европейско, да не е еднообразно, да има малко разлика. Тъй, че ако измислите нещо си харесате, ми пишете в коментарите. Аз ще го коментирам дали мога на него и ще направя съответно геймплей на самата съответната игра. Та сега игра Subway Surfers, защото ми е много тъпо. Тя е най-обикновена релаксираща игричка, която си правиш наляво, надясно, напред, назад и се умираш лесно като циганка. И така, гейм, дали ще успеем съберем цялата дума или не знам. Но просто така реших да направя едно клипче, колкото да не тъпея в нас, защото нищо не е интересно не дават. Не мисли, защото е много топло навънка е над 100 градуса. Не, тапа се, това е вечер някакъде. Ама защото е вечер, то е 1 часа в момента. Нема как да... И умрях, ще направя още една вратка и... ще спра с този гейм клип. И така, здравейте, не, май тапа се. Просто няма какво да правиш, ще направя 2 вратки и това е втората и ще спра клипчето. Мисля нещо на Майнкрафт, ако искате или нещо по-интересно, примерно нещо като Deadpool, самата игра, все пак съм Deadpool 2-3-1. Кажете ми там на какво мога, Spider-Man, на всякакви игри мога, дори някакви тъпи да са. Каквито да са само нещо да играя, което може би, което съм играл или което не съм играл, каквото и да е. Нещо по-интересно, така, оцеляване или да почна някаква друга игра, която не съм играл, или да почна, какво да почна, да ми кажете. Ще го почна и геймплейче и ще гледате, коментирате, дали ви харесва или не. И абонирайте се, моля ви, пишете коментари и лайквайте клипчетата. Please, please, for Chelsea and Barcelona and Levski. Поне феновете на Челси, Барселона и Левски да го направят и нещо. Тилбовки не ги взех, защото ме дразнат. Много често умирам заради тях. Мен рекордите вижте какъв ще бъдам става от хака с парите. Който, ако искате и проявите желание да ми погледнете клиповете, имам такъв клип как се хаква за пари Subway Surfers. И така. Отделно... що взех обувки, бе? Мраза ги. Не, за това ги мраза. Аз ще праща на вратка колкото станат 3, за късмет за щастие. И спирам клипа наистина, защото трябва да гледам нещо интересно. Не знам обаче какво. И затова много мраза този бък като стане.
Гаден е. Добре, ще се гърма за да... О, още става. Мислех, че не става. Мразя го този бъг, да знаете. Той е гаден, защото ви прецакна цялата игра. Поне мога прави финтове. А ето! Ах! Майка ви! Това е много гадно! Как да спра? Мразя го. Ето, заради това го мразя. Това беше от мен за този клип. И... чакайте малко. И така, ето ми хубавите герои.